Аз съм Silver BG от нашия канал Общ така с Кменка, Кацамун, още едно момче и още едно момче. И днес съм решил да играем на малко по-такава игра, не на Майнкрафт и на някаква игра с поредица, която ще просто поредица ще кръстим да играем нещо по-срамно. Защото не искам поредицата ми да има само Майнкрафт и само да хайем FIFA или всяка някаква игра, League of Legends или въобще някаква игра. Искам в поредицата да има и игри, които няма поредица на тях, просто е така. Преигравам и се и почвам да качвам, защото в момента и Агарио ще има също в тази поредица, така че поредица се казва да играем на нещо различно. Охо! Минути. О, че сте минути, хора. Тук да ги пробваме 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, много са. Колко бомби ми останаха. Хора. Пак бомба! Добре, това е готино. Тая игра въобще даже не съм я свалял или от интернета, разбирате ли? Тая игра ми е в компютъра. И да знам, играх си тук по компютъра и случайно я намерих. Викам, що да не направя една поредичка, хората може пък да харесват такива игри, къде знам аз. Миналия клип има 3-4 гледания, което за първи клип според мен е уникално. Знаете ли колко ми е кеф, че имах тези гледания, макар че още канала ни няма абонати. Това просто е невероятно, хора, разбирате ли? За първи клип дори да нямаш абонати, да имаш в рамките на 3-4 гледания. Невероятно е това. Та игра много трудно ще победим. Да, забравяйте, ама... Може пък да се постараем. Откъде знаем. Има 10, целта на играта, хора, е да има 10 бомби. Тези 10 бомби, на мен, от тях тези 10 бомби, където трябва да ми останат 10 бомби. Останат ли ми 10 бомби вече, което да цъкне да е бомба, просто край на... Брътвам играта. Това какво направих? Хайде правя нещо. Ясно, хора, вижте какво намерихме. Тук нямам право вече да има бомба, тук няма право да има бомба, тук няма. Това е да отварям. Ето ще уча с една бомба да аз. Това е като някакъв хак. Като хакери, като някакви машинки. Много съм лутен. Так не се връщам дори от училище. И ми е уморено, имам домашния, ама... Един клип за да пиес. Винаги. Не знам вие какво ще кажете, ама... Ме хръщавате колобараци, дома има шкафа дома наша е трансферната сума. Система, че да се тръгне.
Сега нямам за какво да говоря, видите ли хора, никой не е писал коментар. Колко са 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ако сложа 10 така. И ако правя. Скубърна. Нямам с този клип да има около 10 гледания. 10 гледания хора. Си мислите сега, че като ютубърите, просто ютубърите ви говорят, ето от Рит Хелън, Булзнак, че като на клип правят по не по 10-12 хиляди гледания. Вие разбирате ли хора, че те са свикнали с това, обаче да има толкова много гледания. Обаче, например, хора като мен, като Кацамун, като други момчета, които познавам. За тях да имаш 10 гледания, обаче да не знаеш кой ги е гледал. Това с тях означава, разбирате ли, това означава, че си в някакъв начин са ви трогнали. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Това значи, че са по някакъв начин, че са трогнали. Че са го направили направили така, че вие да им дадете нещо, но в замяна те да дадат нещо по-голямо. Затова смятам, че без тази поредица втори път едва ли ще снимам тази игра. Видите ли? Той ти скучно цъкаш квадратчета, бомби, горе-долу става, разбирате. Мен това ма такова, че не ми... Защото ако искам, веднага ще пусна Майнкрафт, ще направя един survival, ще се закопая, ще намеря един стар диаманти, отивам убивам единия дракон, отивам убивам единия Wither Boss и си врътвам Майнкрафт, изпълвам енчигментите, 20 епизода и съм готов. Ама работата не е това. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Не, бях колко близо. И това ви говоря, че искам да има игри, които, например, вие не можете. Вие можете да ги играете, но не знам къде го правя. Просто да не е само Майнкрафт или някаква игра, която е само с поредица и постоянно всеки път снимам на нея. И бе, охо, много си добър, браво, страшен си, дай ми някакъв акаунт или някакви такива работи, ще не искам да има в този канал. Просто ето. Следващия клип може да е след 2-3 дена, защото сигурно в идните дни няма да имам време да качвам клипове. Той ще е ревю на сървъра на Кацамун. Няма да има IP в описанието на клипа, защото сървъра не е винаги пуснат. В момента му правим ларповете. И по положение, че му правим ларповете, няма как да пуснем сървъра, в който ние всички. Като ние всичките играем на Game Mode или на... Видите ли, постоянно някой влиза и излиза Join. Още титлите не са разпределени кой на кой и това искам да кажа. Хора, не знам, на 2 игри ще изиграем толкова. Пак
купа. Добре, последния вече. Обещавам последния. Това беше най-скапаната игра, която съм играл сега. Смятам това работа. Ако ви е харесал, просто искам да ми напишете коментар, че играта ви е харесал. Ако ви е харесал, лайкнете, пишете коментари, гледайте и се абонирайте за мен и за другите хора от The Pierce, защото това ще ни помогне в нашето издигане. Защото колкото повече вие се абонирате, толкова повече работи ще има. Просто така да ви го обясня. Колкото повече абонати ние вдигаме, толкова повече игри ще имаме, защото знаете, се печели пари от YouTube и колкото повече пари спечелим ние от YouTube, толкова на повече игри ще има. Така, скоро може да има поредица на Арк, ако се я купа, но не мога да ви обещая хора, че ще я купувам, но просто Арк е доста скъпа. Така че надявам се да я купа. Но, добре, край. Чао, мен. Ще има следващия клип, както ви казах, че може да е или утре, или след 2-3 дни. Той ще е ревю на сървъра на Кацамон, така че очаквайте ревю на сървъра плюс IP на сървъра. Така че това е. И това е в най-общи линии. Чао!